Фиш за заплатата. Lohnabrechnung. Всеки месец трябва да получаваш фиш. Провери всички часове и надбавки платени ли са. Не трябва да има удръжки за облекло, почистване на ножове, ръкавици и други такива. Наем или аванс може да бъдат удържани, но само ако е ясно записано. Прекратяване на договора. Kündigung. Трябва да става само в писмена форма. Ако шефът ти го каже устно, то тогава не важи. Имаш само 3 седмици да реагираш по съдебен път. Не подписвай документи, които не разбираш. Вземи ги и ги провери. Ако подпишеш прекратяване по взаимно съгласие, Aufhebungsvertrag, без предизвестие, може да имаш проблеми с обезщетенията за безработица. Настаняването. Може да получиш квартира с работата. Имаш право на отделен договор за наем. В него трябва да пише колко е наемът, какви са ти удръжките, какви са ти допълнителните разходи, ако имаш такива за ток, вода и други. Наемът не трябва да е прекалено висок. Ако те заплашат с изгонване, не се съгласявай и не напускай веднага. Обикновено имаш 3 месеца срок предизвестие за напускането. Потърси помощ от полицията или от консултативен център.